поддържане на инфраструктура, електрическа вода. Това е всичко. Бирното дело, те са решили, че там могат да построят нещо и започнат това. Подобен случай в Макао, едно търсавище, което може да позволява и става огромна игра за хазарт. Подобен случай с Хонг-Конг, те стават финансово на източна Азия, Сингапур в източна Азия, Дубай, който е логистичен път, т.е. всички хора минават през пристанището на Дубай. Той почва да инвестира в недвижими имоти, в логистика и в туризъм, това е нищо. И ние хората имат визията да създадат чудесата на бъдещето, те в едно нищо тогава това е. И те видят принципите, които трябва да се инвестират в това. Това ми ще е интересно, това е Angkor Wat, един от малките речета в Камбоджа. Камбоджа е една минимална държава, икономика, бедна, ужасно бедна. Те преживяват фишки, Angkor Wat, наливат се милиарди от тях. Всичко е построено. Там всичко е построено. Просто хората ни, защото има най-различен контекст. Някои защото не са свързани с търсенето, някои защото са построени на лоши места, защото просто наистина хората не могат да бъдат толкова пари за цифри, които са и те финансово не са изпълнени всеки от тези които са построени, те нямат никакво значение за хората и не искат да живеят. Подобен случай е и с новата столица на Мянмар. Владетеля на Мянмар решава, че има нова визия, ще се създаде нова столица, примерно доста добри, както бяха и сам Бразилия, и те мисля, че 20 милиарда долари, които са доста повече. И никой там мисля, че 10-12% от хората, които би трябвало да живеят, то са заседени. Бирните дело, мнение не са. Сега, какво се строи в момента и какво има нещо, което световна държава прави повече впечатление? Това е Саудитска Арабия, масивно използва своите пари от петрола, за да построи на бъдещето. Те инвестират много в Саудитска Арабия, но това е една известна тема. Той наречен град Неон, който е една линия, както дизайн трябваше да бъде 170 км, така се прави малко този дизайн се намали. Трябваше да са два многострадача или продължават, които се виждат тук, 500 метра високи, да могат да се виждат от космоса. Защо? Защото могат да работят мегапроекти в градове, защото обикновено егото на владетеля, който препоръчва прекалено голяма такава да се виждат в космоса. Така, обаче в този град работят всички най-експерти във всички области. И целта на този град, мисленето с този град е да създадем една такава утопия, която да е наистина най-перфектното нещо, да създадем нещо, което да привлече всички, да е приятно да живеят в една прекрасна среда, да имат защо да живеят там. И да се видят и така нататък. Съвсем някакъв изглежда много футуристично и никога не знам дали това, което е рисунката на някой архитект ще се случи всъщност по начин, който се случва. И за да я задържат, за да кажат, нека този град да съществува, нека все пак да има защо да съществува, нека се даде най-добрите условия, но нека да има защо да съществува. Те са казали, нека концентрираме тези 12 сектора в този град, можем, за да може този град да съществува и да е много правилно да се себе си. Дали това ще се случи, да кажа честно, не знам, зависи сериозно от доверието на този, който ни поръчва. Така, това беше защо градовете съществуват. Сега обаче ще говорим за значително по-важно нещо. Е как да направим да живеят възможно и тук пак има вежда на изследване. Тоест, не са вежда на
може би малко по-високо. Това, което виждате от Хюстън е града, в който е концентрирано цялото богатство на петролната индустрия. Всички големи петролни компании държат парите си в Хюстън, тъй като са нещата в Хюстън. И те са решили, че ще си построят едни гъбостъргачи тип Манхатън, всички бизнеси там ще живеят от страни, ще си построят страхотни люди, ще си построят магистралите, виждате, магистралите са 8 до 10 до 12 ленти в една посока. И това означава, че вие можете да си живеете в визата, в вилата, в своето затворено кварталче, си имате своя басейн, влизате си в колата, карате до града, влизате си в небостъргачата, в който е доста, взимате си асансьора, качвате се догоре, водите си същото нещо, отивате до супермаркета. Не се налага да вдигнете покупките си, каквото да е изведнъж на нито една стъпка, на нито една стъпка. И това е един много удобен живот, в който имате си колата, имате малко повече, обаче не трябва да се занимавате с другите хора, които живеят в градския транспорт. Не трябва да се движи в градския транспорт. Не трябва да движите никога, мога да се отидете на работа, да се на пазара, да се преведете вкъщи. Всичко това е ужасно добро. И от другата страна имаме едно селище, това е селището село в Сърбия. И той изглежда по следния начин, има малко сърце, той е мъдриече, живеят за един малко по-добро, всички горе-долу живеят трудно, работят си, качват се нагоре-надолу и живеят един такъв по-светъл, по-прост живот, но с като една общност. И ще говоря за един така специфичен случай, много известен случай. Един грък работи цял живот в Америка и става вече на 60 години и установява, че той е терминално болен от рак. И му казва, вижте какво остава там 3-6 месеца, нали, правете каквото се паса живота. И той решава да се върне в Гърция, в своето си малко сърце, където си оттам. И връщайки се в Гърция, той се връща към своите хора, които се познава, връща се към начина, по който се е живял преди, връща се в общността, в която живее, няма изгледи с хората, по цял ден си говори, върши работа, ходи да оправя си годината. И той всъщност минава тези 3 месеца, минава тези 6 месеца, той се чувства малко по-добре, минава 5 години, той продължава да е жив. Минава 10 години, той продължава да е жив, в цветущо здраве, много е доволен, върши си нещата, абсолютно интегриране в общността, помага в общността. Минава 25 години, той продължава да е жив, в цветущо здраве и така. И той живее още 40 години. И сега всички се чудим как той да щеше да умре тук след 3 месеца, той живее още 40 години повече. И така, обяснение, което се опитва да разбере, как неговата среда трябва за това. Установяваме, че има такива градчета, в които хората, които достигат до 100 години, са много по-голямо като процент хора, отколкото в нормалната. Имам града, който обсъждаме тук е село в Сърбия. 850 души, които 1% са хора над 100, което е така 250 пъти повече, от 200 пъти повече от хората, които биха достигнали 100 годишни в момента. Изведнъж установяваме, че този начин на живот, който е част от обществото, част от този семпъл живот, в който вие се качвате по баира, работите си, след това вечерта с своите приятели, живеете близко до годините си, общността е близка една до друга, имате много време на време вече, забавлявате си, имате си общи неща, които се случват. Това е един живот, който се оказва много по-добър за хората,
те го живеят по много по-щастлив начин и много по-дълго, отколкото живеят в имигрантите в Христос. И ние почваме да мислим как да пренесем това нещо в нашите държави. Първо, какво стана с Хюстън, защото Хюстън пък измежда още, като беше толкова добър. Когато гледаме детайли на Хюстън, ние установяваме, че в зависимост от квартала, в Хюстън има ужасна сегрегация. Тоест, там сегрегация, черни, бели, запотни, богати, установяваме, че разликата между хората, които живеят в един беден квартал и разликата от хората, които живеят в един по-голям квартал, е повече от 16 години. Това означава, че там има много нечестно общество и ние можем така заедно всички изведем обществото да живее много по-късно. И не можем да стигнем до това те да живеят много по-добър живот. Въпреки, че сме построили огромните магистрали, въпреки, че сме построили огромните водостъргачи, въпреки, че има цяло това огромство. И ние изведнъж установяваме, че тези хора не просто живеят в по-къс живот, те са и доста нещастни в живота. И когато вие взимате решението отгоре и решавате какво да направите за града, изведнъж почвате да си задавате въпроса не кои магистрали да построим, а как да направим хората щастливи. И този контакт, който трябва да направим този живот, който могат да живеят, зависи много силно от нещата, в които ви инвестирате като практици. Така. Ако трябва едно нещо да запомните от тук нататък, да ви забравяте цялата лекция, и едно нещо да помните. Това е, че за да достигнете един разговор добър за вашите жители. Трябва да направите две неща. Някак си да постигнете среда, която ви осигурява здрава и дълъг живот. Защото те, ако са болни, така живеят късно, това със сигурност не е това, което се постигне. Но това е свързано с много други неща. Това означава чист въздух, достъп до природа, достъп до пешеходно пространство, защото колкото повече вие ходите пеша, толкова повече вие живеете естествения живот, за който вашето тяло е приоритет. И ние тук ще говорим и за медицина, и за въздух, и за химия, а вие сте инженери, то какво има общо с вас? Общото с вас е, че вие взимате тези решения, които трябва да направят живота на хората. Начинът, по който ви може да достигнете това нещо, освен че освен всичко, е да предоставите пешеходни пространства. Пешеходни пространства, които хората просто да ходят, да не използват колата, където може, разбира се, градски транспорт, но да могат да се движат. Колкото по-се движат, колкото повече усилия правят заради естествено упражнение, което имат, толкова по-добре живеят. Другото нещо е усещането за общност, усещането за принадлежност на общност, усещането за реална съвършена. Това е другото нещо, което прави един град и хората в него да се чувстват много добре. И ключът от това нещо сме установили, че да създаваме условия за непринудени случайни срещи. Какво означава това? Означава, че вие влизате, ходите до супермаркета, казвате, здравейте на човека, който продава там, виждате своите съседи значително по-често, ходите пеша, когато сте в колата, няма как да срещате тези хора. И имате тези случайни контакти, случайни срещи, които ви позволяват да развиете тези връзки с тези хора. Отначало по-далечни и с времето ви казвате, аз се познавам, да живее в съседната улица, виждам да и това усещане, че вие познавате хората, че вие сте част от обществото, че то съществува и е реално от вас, е нещо, което ви прави по-щастливи. Това е малко странно, не е удобството, не е да можете да правите всичко без никакви усилия. Нещо, което ви прави по-щастливи, да виждате хората и да се чувствате в обществото. Ако нещо трябва да запомните, това е единствено. Ако искате повече неща да запомните, сме го разделили на желателните части. Искате да направите целият
Едното е в какви жилища живеят хората. Защото хората, когато живеят в големи, масивни жилища, какво се случва? Имате много по-малко хора на квадратен километър и шансите да почнат да се сблъскват един с друг случайно и да се дават своите връзки стават много по-малко. Когато имате много хора да живеят на едно място, изведнъж този сблъсък е много по-естествен, казваме сблъсък, това са тези случайни срещи, е много по-лесно да се създаде едно усещане на общество. Другото е колко ви е лесно да стигате до нещата, които имате нужда. Дали ще е супермаркета, дали ще е в администрацията, дали ще е в аптеката, дали ще е в църквата. Ако вие можете да ходите до там, страхотно. Ако вие трябва всеки път да карате до там, това е проблем. Целият трафик се увеличава, вие трябва да стоите на магистрали, пътища и така нататък, и хората нямат този контакт случайно, който ние сега постигаме и не се вижда. Където това е, разбира се, което говорим, че трябва да се част от обществото. Природата, всичко, което е вода, всичко, което е достъп до природата, до парковете, до зеленина, е нещо, което има ужасно значение. Разбира се, детските градини, училища, университети, здравеопазване, как се свързвате с администрацията, колко е лесно за вас вие да вършите нещата с администрацията. Какво е вашето усещане за сигурност от града? Защото вие излезете в Каракас, в Венецуела или в Сао Пауло, които са ужасно опасни. Защото няма стабилност в вашия град. Вие не знаете всеки път, когато излизате, дали няма да ви убиете. Как се движите, как се транспортирате, дали ще е с градски транспорт, дали ще е с влака, които съм работил, са били наети от правителства и да казвам, вижте какво, в момента това е в нашия град, искам обаче да го направим много по-добро, и хората, които живеят да се основа. И това е пак хора, които са взимали решение, че те искат визата им да се създадат нещо истински по-добро и как да го практически да го нанесете и да го направите по-добре. И когато ние правим нещо такова, първо нещо, което правим е да разберем ситуацията, в която започваме. И почваме да анализираме. В случая Риад сме гледали за управлението на хората. Това е качеството на въздуха. И почваме да сравняваме какво е качеството на въздуха в различни градове. Примерно качеството на въздуха е относително, през това време в Лисабон, в Париж качеството на въздуха е много по-добро. Но защо? Защото Делхи всички се движат с коли, няма достатъчно градски транспорт, няма достатъчно регулации за мръсни емисии. Освен това има много локални точки. Локалните точки, те какво правят? Когато мине една плътна точка, ако е сух времето, гумите взимат кълта, те се дават прах, както отива в въздуха, тя след това в белите градове и същото не позволява да живеете този здравословен живот, който вие искате да живеете. Така, от една страна правим и бенчмаркинг, т.е. проверяваме в другите градове как и проверяваме в нашия град как е, какво може да постигнем и другите градове как те са постигнали. И когато правим за сега неща, и ще гледаме в някои от нещата, говорим, имаме да се знаем и един коефициент, който ви търсим, не много коефициент. Когато говорим за транспорт, първо ще ви само ще кажа нещо, което последните 30-40 години излезе една теория, която е теорията за 15-минутния град, която казва, ако вие имате всичко, от което се нуждаете, една зона от 15 минути пеша, там където живеете, вие всъщност ще се нуждаете от вашия автомобил много по-малко, или въобще няма да имате нужда от него, или ще използвате много повече градска транспорт. Не знаем така, че колкото по-малко автомобили имаме, толкова повече ще използваме пеша, толкова повече ще се движиме за здравето, толкова повече ще срещаме други хора. Ако ви имате ясла до вас, ако имате супермаркет до вас, до 5 минути, до 10 минути, ако училището ви е до 10 минути, ако гимназията ви е до 15-20 минути, вие няма да имате нужда от транспорт. Вие ще можете в
главния случай, вие ще можете да ходите пеша. И няма да се нуждаете, от паркместата, няма да се нуждаете от големите магистрали, това ще направи да бъде много по-компактно, много по-концентрирано. Тогава ходенето на пеша ще стане още по-лесно. И това е теорията, която е близо до вас пешата и по-скоро да използваме колата. И когато ние проектираме район, гледаме точно това нещо, както всяка една точка да има всички услуги, които се направят. Сега тук разгледаме да измерим София за гъстотата на населението. Гъстотата на населението е особено важна за това вие какво може да постигнете. Защото ние знаем, че гъстотата на населението, когато падне под 7000 души на квадратен километър, градският транспорт става много по-труден за използване и ефикасно. Това означава, че имате вилна зона, вили и сега автобуса, който в един населен късно населен град влиза много повече хора на спирката си, той ще вземе само някои учи, които живеят около спирката. И обаче кварталите също така не са създадени хуманитарни. Сега че в Лондон централно гъстотата е по-висока и там градският транспорт работи много добре на фона на населения и западния район, където е абсолютно неефикасен транспорт. И сега влизаме малко в гъстотата на населението. Тук говорим за София. Това е гъстотата на населението, и е Стрелбище на бягата. Тук е южния пак, който виждате, и Стрелбище, защото пак казвам, знаем, че където има много хора, градския транспорт да ви добре, там нещата се развиват, имате магазини, които икономически могат да бъдат супермаркети, които да работят добре, защото има много хора, които да дойдат и да си купуват. Това е Стрелбище, защо има толкова много хора, проблема с използването на че те са много нелични. Ако вие живеете в една кооперация от 4-5 етажа, вие познавате всички. Ако вие живеете в един блок от 20 етажа, от 30 етажа, често хората в асоциация не си казват. И това е проблема, който не позволява да се създаде това усещане за комьюнити, усещане за общност. Ние разбираме, че гъстотата е основно нещо, което трябва да решим, като колективна продължение не се трябва да направим гъстотата по-висока. И строиме транспортни пътища. Установяваме, че е много по-добре за хората, ако пътищата са много малки, не позволява толкова голям трафик, защото това и позволява много повече гъстота. Ако има повече гъстота, това ще включи градския транспорт, той ще стане ефективен и ще се надяват много по-малко коли, а той без това логистика са по-малко, така че защо е толкова коли. Локскор е един коефициент, който гледаме и да установим всяка точка в града, колко е локал, колко е приятна за да живееш там и да ходиш пеша. Примерно в Париж ние знаем, че целият сега милиони души, значително говорим от София, всичко е ясно, достъпно с ходене пеша или с ползване на градски транспорт. Вие във всяка една зона в този огромен град имате достъп до 15-10-15 минути до абсолютно всичко, което имате в множество различни центрове, не само един. Когато анализираме София, знаем, че центъра на София е наистина приятен достъп. Има транспорт на всякъде, има супермаркети, заведения, национални. Когато анализираме тези резултати и виждате, примерно, Бойняни, която е по-далече, там понеже гъстотата е по-ниска, по-ниска гъстота означава, че инфраструктурата не работи толкова добре, транспорта не работи толкова добре, супермаркетите не работи толкова добре. Виждате квартал Кръстова пада, там е 32, това е било до 100, 100 е прекрасно, много е катастрофа, разбира се.
32 какво означава? Означава, че няма инфраструктура, че няма супермаркет, че няма замоление хората, имат жилища, но нямат всички тези услуги, инфраструктура, която им позволява да живеят хубаво живот, която им позволява да влизат душа навън, да не ползват това. На практика след което ни гледат в това, да трябва да притежава. Защото иначе той не е добре свързан с града. Същото няколко всичко, че е близо, кога беше решава. целият град и е доста по-достъпно всичко и всичко може да кажа. Едно Кючук-Париж, там има всичко. Той е като люли малко. Значи Кючук-Париж като Париж, те оттам са взели примера за транспорта, да? Всеки квартал си има. Има така за веки всичко. Ама е малко. трябва ли повече това? Не. Прекалено малко улици, прекалено много хора и много се съднява. Градски транспорт почти няма. Почти е нередовен. По-лесно, че решава точно да случва. Супер. Много. Ние като реализираме малко хора, почти да зададат. Център е прекрасен, абсолютно център. В 67 дава всичко е. Когато колкото повече от центъра, нагоре пък на много прекрасни мащаби, там, което е по-хубаво, западната част, други там да виждате по-малко числа 16, източния район 42. Сега малко ще ги погледнем в детайли. Центъра виждате картинката изглежда така. Това е на начин, който е така. Много слаб пешеходен транспорт, много магазини заведения, достъп до всички неща, които можете да искате. Отивате малко по-нататък, има малко повече улици, там вече са транспортните артерии, но пак има всички тези неща, които трябва да живеете в прекрасен живот. Може по-нататък фитнесите, улиците стават малко по-големи, сградите стават малко по-високи, т.е. стават малко по-различни кварталите и отивате в Гагарин, където улиците са много широки, сградите са много по-ниски, което какво означава? По-ниска гъстота на населението, което означава, че градът е по-труден, но все пак така 67 е много високо. Най-малко население. Това е малко по-странен случай. Има всичко. И то се играе на себе си, и там има висока гъстота, без да е удобно и лесно да се живее. Там има малко проблем. За тези, които се читават, там е по-скоро инфраструктурата и администрацията не са съвсем силно стигнали до планирането и на практика едно място с късно население, което не се облагава зеление, което не е много ако има коментари, започваме. И едно генерално правило, ако има сегрегация в обществото, това е винаги рецепция за някакъв вид катастрофа или лоша начин. Там западен е по-далечен, там вече е дълбоко копираме това. Не е безпълно. Това е абсурд. Транспорт почти никакъв, не е добър, много рядо. Няма права, няма патрони, няма такива неща. И не се начинаше да плаща. И също време това да вече така, че да се построили цялата инфраструктура, ще няма се просто не е малко. Да, просто така правим визуално примерите да са на лице и другите там. Зелените площи, там при зелените площи, на какво разстояние от вас имате зелените площи, има много психологически причини да се нуждаят и зелени площи, и вода. Това е внедрено вътре в нас, и
още не е било малко цели, много хора за една градинка, става малко това. И тук пак сме за паркинг е много паркирате в градинката, имате кълта, тя и светла, не справяте добре. Организирате сме ходи в различните места, западния район, древната база за събрание. Има много повече земя, колкото в източния район, в южния район. Тези хора по естествен път имат повече достъп до земя, по-добре уредена тази земя, пак да се по-добре държа. Това е важно за хората, по естествена природа. Колко все пак има не е след позицията на колко земя. Много за мен това казвам, че не може да се пръснат много. Париж, обаче, значително по-малко зелена площа. Там просто е концентрирани парите, малко парчета, които си нужните. София също е доста озеленена. Не е на перфектното място за колко квадратна метра на човек има, но е значително. Градска среда и паркове. До сега говорим малко за статистика, сега ще говорим малко за парковете, за земята и как те всъщност за паркове. Едни са големите паркове, парка на свободата, Южния парк, Дудовица, градинките, Топска градина, Зимова градина, градинката пред Зародния театър. И става, участвам. Вече тези съвсем малки градинки, които са много известни, има паската, такова или някаква парцала, които важни достъп за всички, които могат, имате те, искат на 3-5 минути да стигнат толкова до някакъв парк, не могат да се организират от тези парк. Това са различни паркове, които начинът, по който те са проектирани, начинът, по който те са организирани, парковете също има ужасно голямо значение. Те трябва да са върху естетически приятни, за да може да живеете все пак в една естетически добра среда, да има достъп до вода, да има достъп до земя и да позволяват добра интеракция между хората. Тоест, ако имате места в самите паркове, които са обособени, където малките хора могат да се съберат и да си говорят там, да прекарат време заедно, това е особено важно. Ако имате една цяла площ, където са никакви ограничения, тогава психологически хора да не се чувстват достатъчно сигурни, за да изживяват начина, по който си живеят, чувстват отношение с по-силно в един голям парк, който няма различително. И другия трябва да направите един град, да има изненади. Изненади да има нещо различно, да има различно, това има нещо интересно, което не очаквате да се случи. Това е специалната градиница, където се правят инсталации, където има концерти, неочаквани концерти, които хората участват, това също малко усещане за общество, да имате достъп до вода, да имате зона за водна инсталация, която е хората достъп, да се разходят, да се живеят на фонтани, нека да ползват фонтана, както вече може да и виждате тези паркове, които имат своите отделни части, за да позволят на по-малки групи да се отделят от тях. Така, качеството на въздуха. Високо време, хубаво време. Не е хубаво. Ние сме помежи не е главно, обаче защо си да това качеството? Защото не е добро качеството на въздуха. И правилно, че се оценят носители, вашето здраве и вашия живот драстично намалява. И това особено важи за малко
опрашна град живеете, колкото повече замърсен град живеете, толкова повече децата ще имат в бъдеще здравни проблеми, вие ще имате здравни проблеми, няма да може да живеете дълъг живот и едва ли ще постигнете успехи. В медицината има множество неща, които са доказани, които са изследвани на малките прахови частици, азотните частици, желязото на въздуха, на тъпното частиците с здравето и какви последствия имат върху децата, върху децата с ние тук имаме специфичен случай в Саудитска Арабия, защото там температурите стават от 50 градуса нагоре в някои случаи. Някакси трябваше да намерим начин да охладяваме целия град. Охладяваме целия град. И когато мислим за това, почвате да мислите как да позиционирате града по такъв начин, че слънцето като върви да не нагрява абсолютно всичко. Също така гледате розетката на вятър. Розетката на вятър е начин от основните ветрове духат през един град. Ако вие можете да имате в София вятър, че се духа от запад на изток, вие или за това западните квартали, естествено биха били по-добрите квартали. Вие можете да построите сградите така, че да не блокират естественият коридор на въздуха. Вие ще имате една естествена вентилация, която е чиста града. Ето ще ги изходява. Както примерно в София имаме да наречените климове на Витоша, които са внедрени зелени площи в самия град. Но също времено имаме и обвръзното шосе, което блокира този въздух, който е наречен по естествен начин и слезе от Витоша, просто не има потока и да се ние сме гледали примерно заради слънцето, правиме големи създаване, голяма улица, няма какво да създаде сянка върху нея. Напича асфалт, напича самите площи и се прави се една площа. И виждате, това е как се развива слънцето през деня. Това са съвсем малки улици, по средата виждате всичко е в сянка. В 8 часа обаче в една 20-метрова улица вече може да се появява слънце. В 9 часа вече има практически цяла асфалта, по-ниските селища са в сянка, в 11 часа вече всичко е на петър, но тези, които са били в сянка, за тях е имало слънце само от 11 до 1 часа, докато голямата улица продължава да е слънце и накрая на тя е била 16 часа облъчване с слънце и температурата на асфалта на улицата. Това е град Фест в Маракеш, в Марокко. И там на практика страдат на същия проблем. Всички улици са минимално широки, на практика всички постоянно живеят в една сравнително открита сенчеста система от улици, т.е. не могат да се намерят хора неща, без да се притесняват толкова много. И културния живот, забавление, културен живот, това е неща, пак казвам, че ще позитивите на забавление, как да на забавлението, ресторанти, кафенета, барове, дискотеки, вие се сблъсквате с други хора. И това сблъскване с други хора, пак казвам, в един така принципно поставен случай, много позначка, много приятели, много усещане, че течава. Вече мисли по този начин за щастието на хората. Въпреки, че преди години, 70 години, 60 години всичко е било за индустриализация. Как да направим повече, как да направим повече, за повече магистрали, повече да се виждаме, повече хора да вкараме за училища, да се построят високото. Обаче, сега вече градовете почват да мислят това, как да направим по-човешки, по-зелени. И тук има, например, Дюсселдорф, тяхната крайбрежна улица около реката, тя вече е Школа, който беше с магистрала с 5 км. В Риловата Женева има едно място, където тази, която причина магистрала изцяло разрушиха, за да построят един
беше паркинг, те го премахнаха, сега това е централната част, която е ужасно туристическа, всички хора пеша там, абсолютно промяна на начина, по който се работят. В момента в центъра на Лисабонци е възможно да влезеш с това и да излезеш без да си псува 15 минути. Лондон, пак виждам това около Лондон най-много входа, който е бил паркинг, сега е парк. Същото е в Нанси, също е в няколко места, които преди са утилизирали колите. Те казват, че не са тези, те карат хората да не се видят, карат хората да се срещат. Това не е да го обърнем на пешеходно пространство, да ограничим колите, да ги накарат да ходят и да се срещат по служба. Същото Торонто, Тулуза, паркингите стават големи паркове. И общо взето, ако нещо може да допълните тази лекция, вие същите инженери, строители, инфраструктура. Но в крайна сметка, че строите инфраструктура само по себе си не е целта. Целта е с вашите познания, с вашата инфраструктура, която ви можете да направите градове, за хора, които да обичат да живеят там, да се чувстват щастливи, да се чувстват радостни в градовете. Това е моя страна. Да имате дори идеи, а би било чудесно. Имате въпроси, заповядайте. Това беше изчерпателен. Може да премислим. Аз имам един въпрос. Какво смятате, че може да се направи в София като най-близко практическо бъдеще, за да се подобри към нещата, които казвате за по-щастлив живот в нашия град? Това било страхот. Не, значи София е много страхотно. Генералната тръгва, защото се нуждае, беше стигнал един момент, в който се нуждае от политическа воля, която да прескочи недоволството. Това означава да се направи много повече пешеходни зони, много повече да има ограничения за транспорта, т.е. както казвам, да се увеличат по всяка вероятност таксите за паркиране, регулация, това кола, да стане генерално по-трудно да се използва колата, да стане генерално по-лесно да се ходи пеша, да се увеличи градски транспорт като достъп, като удобство, като качество на градски транспорт, да се поддържа повече зелени площи, те да позволяват. София е страхотна, гледна точка дори и на природа, и на сезон. Ние имаме доста сезони, които можем да сме навън, т.е. тези градинки, този начин на живот, който имаме в София, от хората да са по градинките, да се срещат там, да се засилят средствата да се карат по-скоро в такива неща, отколкото в големи инфраструктурни проекти в самата София. Имаме в някои квартали басейни, че ще почне да се строят по-високи сгради. И когато се строят такива по-високи сгради, винаги трябва да се мисли от една страна, да, те повишават яснотата и правят транспорта, по-ефикасен. И от друга страна обаче, слагайки много хора на едно място, не стават и различни отношения между хората, не натоварват и просто прекалено много съществуващите инфраструктури, да вършат транспортната, да вършат градската транспорта, да вършат канализацията. За София има много неща да се правят. София има страхотен потенциал и по-смело трябва да се върви в посока пешеходни зони, намаляване на колите и правим всичко възможно градската среда да е достатъчно привлекателна, за да привлича хората навън, да ходят пеша, да се разходят и да се срещат с други хора. Благодаря. Имате ли други въпроси? Питайте се много каквото ви е интересно и каквото ви искате. Има някой от вас пример за място, където
и защо ви е харесало, и ако сте отишли и сте били в една фотография известно време, нещо наистина да ви е харесало по начин, и какво ви е направило решение? Благодаря. Защо? Ще е близо морен град. Но в презентацията на ефтини магнати и в презентацията обаче пише, че най-голям продължителност на живота е в Хонг-Конг. Там, на 81 години. Пише, като имаш да как пак има такъв център на световната търговия и той е доста гъсто населен, доста напреден, така че колко дълго хората. Хонг-Конг е много специален. Хонг-Конг е много специален. И там не кажа. Много е като да се казва това много е. Всички хора, всички ползват градските закони. Градските транспорт е в Хонг-Конг най-феноменално градски транспорт. И Хонг-Конг, освен това, Хонг-Конг е две части на Хонг-Конг, което се размисли, да се знае какво е после. В основната си част Хонг-Конг е върхъл. Факт е, че тези хора, всеки ден, ходят на този Хонг-Конг, те са свикнали с това. Те са като ни малки съднички, газелки, които върват нагоре-надолу по Хонг-Конг. Това движение, те го правят, че бяха много държа. Има повече, има там да е и храна. Друго нещо, което е Хонг-Конг, доста често не е много гъста. Причината за това е, че островът е тук, и мен тук всичко е океан. И тези течения, тази вода, на практика целият вода. И те живеят в много здрави условия. И тези неща почнат да се избавят, те са част от обществото, като с физик и така нататък. Добре. Да. Аз просто казвам, на всичко отговаря. Ако имате за администрация, просто те си тръгват с мен, така че достатъчно давно тема за размисъл. Има въпроси, ще да дава. Ah!